обсъждахме всички възможни варианти, как по-бързо можем да се справим с ситуацията, тъй като имахме доста ограничаващи фактори за въвеждане на много от мерките, които обикновено използваме. С оглед на това, колко бързо можем да ги въведем, колко ефективни могат да бъдат, се взе решение за изпомпване на големи количества вода от чая чрез така наречен хидромоторен модул, така че да редуцираме този сух слой, който е между преовлажнения подземен слой и повърхността. Тъй като този слой е значителен, позволява наличие на кухини, задържане включително на газове и това подземно тлеене може да продължи изключително дълго време. По този начин се надяваме да вдигнем преовлажнения слой и да бъдем наистина ефективни при гасенето за много по-кратко време. Тази сутрин каква е картината с пожара? Значително по-добра. Вчера в края на деня направихме първата проба. Искахме да видим поведение не само на повърхността. Искахме да сме сигурни, че ефекта, който търсим, го постигаме и че не допускаме на странични рискове. Вчера бяха обсъдени всички аспекти от всички институции. Ще имаме постоянен мониторинг на сондажи, които са в непосредствена близост, на диги, на нива, включително проби ще се взимат, така че да сме сигурни, че тези действия са премерени и че сме така редуцирали всички възможни рискове. Ние следим фините прахови частици заедно с РИОСВ и сме в постоянна връзка с РЗИ. Тази сутрин последните данни, които сега имам от 7 часа, в район Тракия и в Каменица, те са под нормата, под 50. Нямаме още данните за 7 часа за Катуница, но в 6 часа данните в Катуница показват, че има под нормата намаление на фините прахови частици. Разбира се, с нощи в късните часове само в Катуница е имало значително превишение на фините прахови частици, поради което остават мерките препоръчени от РЗИ, а те са стандартните мерки да не се излиза на открито, особено хората с хронични заболявания, малки деца, бебета, ако се стои повече на дълго време да се носят лични предпазни средства или маски. Това е обаче в часовете, когато има значително превишение на фините прахови частици. Отменят се спортните занимания на открито за децата и да се затварят прозорците, разбира се, да не се проветряват помещенията и то в тези часове. Следим всеки час какво е съдържанието на фини прахови частици и всичко се публикува на страницата на регионалната инспекция по околна среда, както и държим връзка с РЗИ, ако има някакво значително превишение, да се предприемат нови мерки. За сега остават тези, които вчера кризисният щаб прие. Надявам се правораздавателните органи да се свършат работата. Не мога да кажа дали са умишлени или случайни пожари и няма как да знам, но наистина зачестиха случаите, което създава някаква предпоставка да си мислим, че не са случайни. Надявам се, пак казвам, правораздавателните органи да си свършат работа. По отношение на това, община Пловдив какво прави тук в случая, подпомагаме с техника пожарната, с каквото можем, водоноски, разпръсквачи. В Пловдив кмета е уведомил всички директори на училища да спазват препоръките на РЗИ и ежедневно и ежечасно ще ги информираме за състоянието на въздуха. А може ли да говорим за един проблем на град Пловдив относно броят на незаконните сметища? Може. Това е една постоянна борба. Стараем се с максимални усилия да предотвратим тези незаконни сметища. Давам пример. Примерно фащаме някъде, ограничаваме изхвърлянето на отпадъци и веднага то бива заменено с друго място, но с ресурса, който разполагаме, борим се ежедневно с този проблем. Надявам се и да го преборим.